с 13 номера Симеон Райков от ляво, от другата страна с 19 Матиас Куриор и на върха на атаката с 20 номер Вилиан. Е капитана на варненския тим Михаил Венков, един от героите. И когато Черно море трябваше да заличава пасив от едно попадение, бе в по-голямата част от този двубой с човек по-малко и въпреки това моряците стигнаха до малко очаквания тогава. Триумф. Главният съдия на този матч, Тобиас Штилер от Германия, даде първия съдийски сигнал на двубоя. Нека всички заедно пожелаем успех на Черно море в кампанията на тима в Лига Европа. След 2009 година, когато бяха онези двубои срещу ПСВ Айндховен, от тогава варненският тим не е бил част от Лига Европа или тогава, както се казваше тази надпревара, УЕФА Къп. Първо нарушение в двубоя срещу Вилиан Бижев, извърши го дефанзивния полузащитник на Динамо Минск Никита Корзун. Ето и стартовия състав на гостите. Прави едно уточнение, преди да ви кажа имената на 11-те в синьо в днешната среща, че ще изговарям техните имена не на родни им беларуски език, а на руски, просто защото съм сигурен, че тук в България те ще бъдат по-благозвучни по този начин и най-вече за феновете на футбола ще звучат доста по-познато. Именно руския вариант на фамилиите на Динамо Мински. Така с 30 номер на вратата е Александър Гутор. Пред него в защита капитанът с 6 номер Сергей Палисевич. Той е в центъра на отбраната, редом до него с 17 номер Умару Бангура. По двата фланга с 3 номер Максим Витус отляво и от другата страна Роман Бегунов от дясно. В халфовата линия с 77 номер Артур Едигарян и с 18 Никита Корзун, който преди малко направи нарушението срещу Вилиан Бижев. Сега пък проблеми тъкмо за колегата на Никита, на Никита Корзун. Простете, Никита е името му, изговорено на белоруски. И ще ви помоля да ми простите, ако от време на време правя подобни грешки, но сега Артур Едигарян, другия дефанзивен полузащитник, изпитва болка и играта временно е прекъсната. По двата фланга на халфовата линия на Динамо Минск с 87 номер Ненат Адамович отляво и от другата страна с 7 номер Артем Биков. Двама в предни позиции за гостите с 8 номер Глеб Расаткин и с номер 21 голямата звезда на Динамо Минск, бившия нападател на Динамо Загреб и участник в Шампионската лига с този отбор. Става въпрос за черногорския национал Фатуш Бечирай. Именно той се очаква да бъде най-голямата заплаха за дефанзивната линия на Черно море. Дефанзивна линия, която е доста странно комплектована заради проблемите, които Никола Спасов има в състава на Черно море. Най-вече заради напусналите футболисти Кирил Котев, Слави Сталев и Живко Атанасов. Все дефанзивни футболисти бяха освободени или не продължиха договорите си с Черно море. Това налага присъствието на Тодор Паланков редом до Мамуту Кулибали в центъра на защитната линия на Черно море. От това, което виждаме в първите минути на този двубой, Стефан Станчев ще бъде по десния фланг на отбраната, а Мамуту Кулибали в центъра на защитата на варненския тим. Нарушение извършено от Матиас Куриор срещу Артур Едигарян. Изключително напорист футболист е Артур Едигарян. На 28 години арменски национал, много опитен, с 40 двубоя зад гърба си за А отбора на страната си. Това пък е Сергей Палисевич. Много неточно подаване в предни позиции. Адресатът беше Артем Биков. Никакъв шанс обаче за дясното крило на Динамо Минск да стигне до топката. Много се спекулираше относно това дали Никола Спасов ще си позволи лукса да заложи на трима в защита.
Избрал е доста по-конвенционална стратегия с четирима в отбрана. Като че ли така Черно море ще изглежда доста по-компактен и доста по-добре, доста по-сигурно в защита. Мехди Борабия игра с топката много лесно, обаче я загубиха моряците. Подаване в предни позиции, топката стига до Фатош Бечирай. Той ще стреля от тук със сигурност. Ударът след рикошет премина в страни от лявата града на Александър Чанович. Много-много сериозно положение в актива на Динамо Минска. Доста сериозно бе разстоянието между Паланков и Колибали. Използва това Фатоша Бечира и се потвърдиха първоначалните ни опасения, че в мига, в който той получи свобода да стреля, веднага това ще се превръща в голва заплаха за Черно море. Малко са двубоите, в които Мамуту Колибали и Тодор Паланков действаха като двойка централни защитници през миналия сезон в състава на Черно море. Ще бъде интересно как те ще си партнират, още повече, че в интерес на истината тима от Варна не направи най-пълноценната подготовка. И тук идва голямата разлика между моментното състояние на двата отбора, докато първенството на Беларус е в разгара си и Динамо Минск се намира на второ място в временното класиране на 8 точки от върха, където разбира се отново е Бате Борисов. Хубав удар тук на Артур Едигарян. Топката обаче остана в страни от целта. Не се наложи намеса на Александър Чанович, докато Динамо Минск е в много близо, ако не до оптималното си състояние, то за Черно море и за футболистите на Варненци това са дебютни минути изобщо през новата кампания. А предвид факт е, че и последната им официална проверка, в която тима трябваше да представи футболистите си за сезон 2015-2016 срещу Локомотив Горна Оряховица, бе преждевременно прекратен още преди да измине първото полувреме. И за това ще ви разкажа малко по-късно. Можем да си дадем много ясно отговор на въпроса защо се очаква Черно море да бъде втория по сила отбор на Лудогорец Арена в Разград. Още веднъж ще се разчита на много стабилна игра в защита и въпреки, че Черно море на хартия е домакин на срещата, варненци дори не играят на собствения си стадион и честно казано, лично аз очаквам Динамо Минск да бъде далеч по-активния от двата отбора в атака. Това е наставника на гостите, Вук Рашович, пропуснах да ви кажа неговото име. Познато е то за нас, той бе част от тима на Славия, бе централен защитник преди 16-17 години в състава на белите от Овча. Купел грешка тук на Роман Бегунов. Проблемът е, че варненци не се възползваха от нея, иначе условията за много опасна контратака бяха на лице. Вук Рашович, след като прекрати състезателната си кариера, застана за кратко начело на Партизан. Иначе той е юноша на Партизан. С мачове дори за националния отбор на Югославия от есента на миналата година. Бе първоначално, между другото, назначен за спортен директор на Динамо Минск. След това започна да изпълнява функциите на старши треньор на този отбор. Бе непримирим като футболист, сигурен съм, че е запазил и характера си. И сега като треньор, дори и самото му име го издава, на сръбски Вук означава вълк. Този път опасност пред домакинската врата. Тя ще дойде след статично положение. Зад топката е Артур Едигарян. За щастие на Черно море, обаче изпълнението на арменския национал не бе достатъчно добро и въпреки това сега отново гостите ще владеят. Само една от новите придобивки в състава на Черно море стартира в настоящата среща в първите минути на Черно море за сезон 2015-2016.
стана далеч от топката Вилиан Бижев след подаването на Матиас Куриор. Помогна обаче Марк Клоф да бъде върнат контрола върху топката. И това е Мехди Борабия, за когото ви казах. Пас към Вилиан Бижев. О, колко малко не стигна тук на централния нападател на Черно море, за да играе с топката отново. Обаче той успя да я вземе. След това изстрел на Симеон Райков. А Марчин Бурхард бе на сантиметри от това да открие резултата, защото повярвайте ми, ако той бе успял да засече топката тук, Черно море вече щеше да има аванс в резултата. Ето го опита за изстрел на Симеон Райков. Това обаче можеше да се превърне в перфектното подаване за Марчин Бурхард. Не стана точно така обаче. Първа опасност и пред вратата на Динамо Минск. Сега ти е и втората, и резултата открит. Матиас Куриор в 11-та минута извежда Черно море напред. Много сериозна грешка в защитата на Динамо Минск. Радост обаче за варненските фенове. След 11 минути игра Черно море отбелязва първото си попадение за сезон 2015-2016. И след 6 годишна пауза Черно море отново вкарва в Лига Европа. Изглеждаше така, сякаш варненци са готови да приемат играта в собствената си половина. В първия случай обаче, в който отбраната на Динамо Минск бе поставена под напрежение, тя се пропука. Много лесно Артур Ядигарян остави топката за Матиас Куриор. Преди това имаше и грешка на Артем Биков. Или всъщност Макси Витус бе футболистът, който бе там, за да се стигне до възможността пред Матиас Куриор. И ето как Черно море излиза напред в резултата. Перфектният старт за варненския тим на сезона. Не само в Лига Европа, изобщо. Великолепно начало на българите. Ще ви информирам своевременно и за промени в Стара Загора. За сега след 11 минути там резултатът все още е 0-0 между Беро и Брьомби. Ще бъде прекрасно постижение, ако видим два български отбора в третия квалификационен кръг на Лига Европа. Нарушението тук е срещу Мамуту Кулибали, въпреки агресивните действия от централния защитник на Черно море. Човекът, който отбеляза последния гол за Черно море през миналия сезон, сега бележи първия през настоящия. Матиас Куриор разписал се дълбоко в продълженията на финала срещу Левски и донесъл купата на България на Черно море. Сега извежда варненци напред в резултата и срещу Динамо Минск. Бъдете сигурни, беларусите няма да се примирят с този развой. Сега целта пред Черно море. Първостепенната задача за отбора ще е да не допусне гол от тук до края на срещата. Марк Клок и Александър Чанович се сблъскаха, простете, след самопожертвователната намеса на холандеца. Имаше рикошет в крака на Мамуту Кулибали. Тук пък настойчивостта на Фатош Бечирай донесе хаоса пред българската врата. Проблеми виждам, че има и Михаил Венков. Той обаче се изправи. Доста по-сериозни изглеждат притесненията, свързани обаче с вратаря Александър Чанович и с Марк Клоп. Защото по-настоящем и двамата са на тревата. Сигурно е, че от тук насетне Черно море ще подобрява не само кондицията си, но и формата си. Именно за това е много важно след прекрасния старт на тази среща Черно море да успее да издържи без да допусне попадение до края на матча, за да отиде хем с суха мрежа, хем с аванс в резултата. В Минск тогава баланс на силите може и да изглежда доста попроменен. Добре е, че и Марк Клок и Александър Чанович се изправиха.
имаме в наказателното поле възможност за гостите. Сигурни ръце от Александър Чанович, а бе изблъскан той. Имаше и нарушение на Сергей Палицевич. Именно централния бранител и капитан на Динамо Минска игра първоначално с топката. След това и Роман Бегунов я прати в очертанията на вратата на Черноморе. Снажният Александър Чанович обаче нямаше притеснения да я улови. И не я изпусна въпреки непозволените действия на Сергей Палисевич. Сега пък болка за Ненат Адамович. Левия полузащитник в състава на Динамо Минск. Той, между другото, е бивш юношески национал на Сърбия до 19 години. Произлиза от академията на Партизан. А това пък е Сергей Палисевич. Между другото се очакваше в стартовия състав на домакините редом до Мару Бангура да стартира Сергей Концевой. Той обаче е оставен на резервната скамейка за сметка на Палицевич. Който бе до последното въпрос заради контузия. Успява обаче да преодолее здравословните си проблеми на време. Нарушение междувременно срещу Марк Блок. Куриор. Надясно, където е Стефан Станчев. Той завърши контуза на миналата кампания. Сега обаче напълно възстановен. Още веднъж проблеми за Мамуту Кулибали. Срещу Фатуш Бечирай изключително здрав. И снажен нападател е Бечирай. Такава върлина като Мамуту Кулибали, когато има притеснения с озаптяването в физически сблъсък на Бечирай. Това говори достатъчно за силата, която притежава черногорския национал. Много опасен футболист за Черно море. Още веднъж подаването при ъгови удар бе насочено към Сергей Палисевич. Тодор Паланков изчисти. Не максимално убедително. Симеон Райков се бори с Бегунов. Атаката на Динамо Минск обаче продължава. Ненат Адамович. Центриране на сърбина. И стрел след това на Никита Курзун, на който не притесни отбраната на Черно море. Бурхарт потърси Илиан Бижев. И сега се стегля пред линията на защитата. Прави впечатление, че този триъгълник в средата на терена с две основи, изградени от Марк Клок и Марчин Бурхарт. И непосредствено пред тях Мехди Бурабия правят Черно море доста добре изглеждаш в средата на терена, където футболистите на Варненци са много близо един до друг. Виждаме, че когато Черно море атакува, единствено Клок оставя пред защитната четворка. Кулибали, Паланков. Ново Мамуту Кулибали. Между другото, той е единствения в стартовия състав на Черно море, който бе в титулярния състав и в последния европейски двубой на Варненци през 2009 година срещу ПСВ Айндховен. И със сигурност Кулибали не помни от тези срещи с добро. ПСВ Айндховен спечели с 1-0 двубоя в Холандия. Тогава матча бе от третия предварителен кръг на УЕФА Къп. А в реванша Кулибали си отбеляза автогол и отново ПСВ спечели с 1-0, за да приключи тогавашното европриключение на варненци. Но те играха великолепно срещу далеч по-гръмката селекция на Гранд от Холандия. Прекрасна техника от Матиас Куриор. Подаване към Симеон Райков. Той оставен един на един, пада в наказателното поле. Смали се, че тук нямаше нарушение. Иначе сблъсъка бе с Роман Бегунов. Десния краен бранител.
на Динамо Минск. Сега обаче има фаул. Отново срещу Симеон Райков. С грамотевичен удар разполага Симеон Райков. И макар да не е най-удобна позицията за левия му крак, няма да бъде изненадан, ако той реши да стреля от тук. Въпросът е дали Александър Гутор знае за това, което може да му причини Райков. Ако реши да опита пряк обстрел и ако топката не се отбива стената, точно така. Подаване в наказателното поле. Тук имаше засада на Мамуто Кулибали. Михаил Венков. Много спокоен. Върна назад към Александър Чанович. Черно море се утвърди като номер едно на поста в конкуренцията на Георги Китанов, който се възстанови след продължително лечение на контузия. В самия край на миналия сезон се завърна в игра Георги Китанов. Той е любимецът на местната публика. Сега обаче е резерва на Александър Чанович. Борабия, Паланков, Станчев. Матиаса Куриор бе пресиран от Максим Витус и бе повален. До тук много добре за Черно море. Имаше един напрегнат момент още в самото начало, когато изстрел на Фатуш Бечирай рикошира и Александър Чанович бе безпомощен. Топката обаче премина в страни за щастие на варненци. След това изглежда така, сякаш Черно море набира самочувствие с всяка изминала минута. Вече тук ще бъде в полза на домакините. Седмина са футболистите, които играха в финала срещу Левски за Купата на България и сега отново са в титулярния състав. Още едно хвърляне от тъч директно в наказателното поле на Динамо Минск можеше да доведе и до второ попадение в полза на Черно море. Не изглеждат изобщо сигурни беларусите, когато трябва да се бранят. А топката е пратена по въздух в пеналтерията им, което е великолепно за Черно море. Биков върна назад към Бангура. Той надясно за Палисевич. Артур Ядигарян. Подаване към Глеб Расаткин. Изключително изолиран е в тези вече повечето от 23 минути Глеб Расаткин. Човекът, който е проблемен в атаката на Динамо Минск за бранителите на Черно море, е Фатуш Бечирай. Нищо изненадващо. И отново подаването бе насочено към Бечирай. Постепенно изглежда, че защитниците на варненци нагаждат играта си спрямо тази на Бечирай. Бангу разкочи високо. Кулибали обаче изпревари Глеб Расаткин. Този път нарушението бе на Вилиан Бижев. Не спира да тормози в дебютните минути на срещата бранителите на Динамо Минск Вилиан Бижев. На няколко пъти от не топката в ключови позиции от терена, а тук Ненат Адамович не се умя да я съхрани в пределите на полето.
по-лесно начало, а двубоя влиза в Русо, което е много, много удобно за Черноморе. Сега изчаквателната тактика на варненци изглежда още по-на място. Матиас Куриор може да стреля. Прави го. Този път не бе точен изстрела на Куриор. Или това всъщност бе Мехди Борабия. Точно така, новото попълнение дошли от Локомотив Пловдив. Централен полузащитник прати топката в страни от целта. Матиас Куриор остана вдясно на тази атака. Ядигарян. Бегунов. Михил Венков. Паланков. Надясно към Стефан Станчев. Добре разиграха Мехди Борабия, Стефан Станчев и Матиас Куриор. Станчев обаче не успя да се измъкне. Сега той пресира Умаро Бангура. Със самочувствие се измъкнаха от тази ситуация. Расап. Отново загуби Глеб Расапкин срещу Мехди Борабия. Тук има нарушение срещу Борабия и това би трябвало да бъде първия жълт картон в тази среща. Получава го футболиста с номер 3 в състава на гостите, Максим Витус. Левия краен бранител на Динамо Минск. Много бързи крака демонстрирани от Мехди Борабия. Със страхотно самочувствие навлиза в тази среща Мехди Борабия. Първоначално той изглеждаше доста извън на форма, когато пристигна в Пловдив, за да облече екипа на Локомотив. В края на миналия сезон обаче се превърна в основна фигура и лидер в средата на терена за смърфовете и не закъсня и интереса от Никола Спасов към него. Още едно попадение на трансферната политика на Черноморе и в частност на Никола Спасов може да се окаже преминаването на Мехди Борабия в редиците на варненци. Колибали. Бечирай. Неточен удар. В момента Тодор Паланков има Моту Колибали. Изясняват как точно е трябвало да бъде предотвратена тази ситуация. Стефан Станчев се предпази от топката. И тя стигна до Фатош Бечирай. Още един пропилян шанс за гостите. Бижев. Борабия. Нарушение срещу Вилиан Бижев. Фалът бе на Никита Курзун. И с ръце си помогна и имаше сблъсък между главите на Курзун и на Вилиан Бижев. Сбърка Курзун. Бижев. Борабия. Абсолютно всяка атака на Черноморе до тук преминава през Мехди Борабия. Много бързо варненци усетиха, че играта на Борабия върви. Колибали търси Куриор. Клок. Много добре залога с тяло Марко Клок. Сега получава топката вътре в наказателното поле. Глав удар в полза на Черноморе. В тялото на Умаро Бангура. А Симеон Райков ще изпълни статичното положение. Четирима в зелено-бяло вътре в наказателното поле. Още двама на границата на пеналтерията за Черноморе. Ето го подаването. Буксира Александър Гутор. Паланков. Към Михаил Венков. На Михаил Венков. Преди това обаче има сигнал и това ще бъде статично положение в полза на Черноморе.
още веднъж ситуацията. Докосна се топката до ръката на Роман Бегунов. А от тази страна центрирането ще принадлежи на Матиас Куриор, който с десния си крак може да отправи топката доста по-остро към вратата на Динамо Минск. Куриор. Недостатъчно добро е това. Половин час от началото на срещата. С попадението на този човек Матиас Куриор, Черно море води с 1-0 срещу Динамо Минск в първи двубой от втория квалификационен кръг на Лига Европа. Бегунов. Не се разбраха Бечи Рай и Расаткин. Стефан Станчев изчисти. Ще успее ли да свали топката Вилиан Бижев? Не, Клок. Няма нарушение срещу Марк Клок. Още веднъж обаче Вилиан Бижев е на точното място в правилния момент. Симеон Райков. Трима футболисти на Динамо Минск имаше срещу единствено Матиас Куриор в наказателното поле. Още първи от тях пресече центрирането на Симеон Райков. Адамович. Отново не на Адамович. Свободен е Биков. Адамович обаче задържа. Чудесна намеса на Марк Клок. Бурхард. Борабия. Ще се получи ли контратаката на Черно море? Куриор остана на място, за да получи веднага. Остави за Марчин Бурхард. Борабия, Куриор. И това, което можеше да бъде много опасна скоростна атака, се превърна в постепенно нападение за Черно море. С аванс в резултата обаче. Черно море ще се стреми тъкно към това да убива темпото. Да преобладават подаванията по ширина на терена. Топката да бъде задържана в центъра. И да не се позволява на хафовете на Динамо Минск да играят с нея и да изострят играта. След половин час игра в Стара Загора, резултатът е 0-0 между Берое и Брюнли. Много сериозна подкрепа за Черно море от феновете от Варна, които пропътуваха разстоянието от около 130 км между Варна и Разград, за да могат да гледат на живо представянето на любимците си, как те водят в резултата в 33-та минута срещу отбора, който преди началото на двубоя бе сочен като изключително тежък опонент за варненци. Защото и формата на Динамо Минск бе впечатляваща преди тима да пристигне в Разград. Сега пък Михаил Венков ще прати топката директно в наказателното поле. Тези странични хвърляния до тук изглеждат много, много добро оръжие за варненци. Клок. Михаил Венков просто нямаше как да овладее топката, след като Марк Клок не успя да я укрути първоначално. Нарушение срещу Роман Бегунов. Биков, Бегунов. Ядигарян, Бангура. Командна намеса във въздуха на Мамуту Кулибали. И още веднъж той не позволи на Глеб Расаткин да стигне до топката. Райков срещу Биков. Отмъкна Биков топката.
Марко Рабия. Много работа до тук върши Мехдибо Рабия, както в дефанзивната, така и в офанзивната част от играта. Пас към Вилиан Бижев и има засада обаче на централния нападател на Черноморе. Върна се непосредствено пред наказателното поле на варненци Мехдибо Рабия. След това даде началото на тази контратака. Коректно решение на асистент рефера. От далечната страна е Патрих Итрих, а от близката Холгер Хеншел. Четвърти съдия е Гуидо Винкман. Всичките от Германия. Сега обаче шанс за Динамо Минск. Е париран този удар, а Симеон Райков показа огромното желание да стигне до топката и успя Едигарян. Клок. Опитват да бъдат агресивни беларусите. Футболистите на Черноморе обаче не им отстъпват. Много яростна е битката в средата на терена. Но варненци изглеждат напълно готови за нея. Продължавам. Лично аз да се притеснявам за това дали момчетата в зелено и бяло ще успеят да издържат на това темпо през всички 90 минути. Удар с лакът в лицето на Марчин Бургхарт от Роман Бегунов. Не съм сигурен обаче, че това, което направи десния краен бранител на Динамо Минск, бе умишлено. Клок и Бургхарт се борят за топката. Първоначално я загубиха, след това обаче Клок я спечели отново. Нарушение срещу Мехдибо Рабия. Преди това имаше и сблъсък между Вилиан Бижев и Роман Бегунов. Много, много агресивни са беларусите в минутите до тук. Би било съвсем резонно, ако Симеон Райков опита да стреля от тази дистанция. Още веднъж акцентираме върху изключително силни удара, с който Райков разполага. Дали обаче пак няма да потърси друго решение. Нека видим. Удар на Симеон Райков. Много, много разочароващо изпълнение. Този път изстрела му не бе нито достатъчно силен, нито достатъчно точен. А имаше доста футболисти на Черноморе в и пред наказателното поле на Динамо. И едно центриране тук, като че ли щеше да свърши доста повече работа, от гледна точка на това отбраната на отбора от Минск да бъде притеснена. Биков. Касаткин не се измъкна, а след това не се получи и комбинацията между Бечирай и Касаткин. Доста офанзивна е схемата на Динамо Минск с двама нападатели. До момента обаче варненци се справят добре с офанзивните действия на техния съперник. Още веднъж задържа топката Мехдибо Рабия и не я загуби. И пак Борабия. Подаване към Бижев, малко по-силно бе то. Но чудесно, наистина прекрасно представено от Мехдибо Рабия. Струва ми се, че той трябва да бъде отличен за това, което прави и за работата, която върши в средата на терена. Нарушението тук бе на Симеон Райков срещу Фатуш Бечирай. Бегунов, Палисевич, Бангура. Топката ще стигне до левия фланг, където е Максим Битус. Единственият футболист с жълт картон до момента, между другото. Бургхарт върна към Кулибали.
И понеже ви разказах за това, че Мамаду Колибали е единствения футболист, който бе титуляр в последния евродвубой на Черно море и е в титулярния състав и сега. Има и още един, който продължава да е част от Черно море. Тук можеше да се стигне до неразбирателство между Колибали и Тодор Паланков. Тези топки зад гърба на двамата централни защитници на Черно море. С тях Колибали и Паланков като че ли не се справят достатъчно добре и се стига до напрежение пред Александър Чанович. Това може да бъде отдадено изцяло на липсата на достатъчно синхрон между двамата. Да, не отскоро са в отбора, от съвсем скоро обаче сигурен съм. Изобщо се говори за възможен тандем между двамата в центъра на отбраната, защото през миналата кампания Никола Спасов преимуществено залагаше на трима в защита. Тук Бечирай се измъкна. Шанс и какво спасяване на Александър Чанович. Прекрасно от сръбския вратар на Черно море. Великолепна проява на Александър Чанович. Ето за това той е поставен в титулярния състав и спечели битката с Георги Китанов за това, който бъде номер едно в състава на Черно море. Още веднъж пасът бе зад гърба на двамата централни защитници. И пак лошо позициониране и от Колибари, и от Тодор Паланков. Оставиха в игрова ситуация Бечирай. Чудесно, че той не успя да се разпише. Черно море обаче се измъкна тук. И не трябва варенци да допускат подобни ситуации. Трябва да си научат урока. Успя да стигне до топката Сергей Панисевич. Много, много сериозен съперник. Още веднъж акцентираме върху това. Е Динамо Минск. Много научен е този отбор. Не отстъпва и милиметър от терена. Безапелационен в влизанията. Тяло направен по образ и подобие на своя селекционер. Такъв бе Вук Рашович като футболист. Такъв е сега Динамо Минск като отбор. Центриране на Симеон Райков. Предната ситуация, при която затихме дъх и се надявахме да не се стигнем до попадение във вратата на Черно море. Малко след това черноморци поведоха в резултата, защо пък това да не се случи още веднъж и отново Черно море да бъде отбора, който да ликува в края на първото полувреме. Но и ако варенци се оттеглят на почивка при този резултат, това ще бъде фантастична новина за Никола Спасов и за феновете тук на Лудогорец Арена в Разград. А защо Черно море играе тук? Просто защото клубното съоръжение на варненци тича не отговаря на изискванията на Европейската футболна централа за провеждане на мачове от Лига Европа. В момента на стадиона бе подменено тревното покритие. Става въпрос за стадион Тича. Предстои и да продължи работата по изграждането на изцяло нов стадион за Черно море на мястото на стария. Паланков, Колибали. И влязохме в 44-та минута на срещата. Попадението на Матиас Куриор дава аванс на Черно море. То обаче щеше да бъде заличен, ако не бе изумителното спасяване на Александър Чанович. Прекрасно, великолепно. Ето още веднъж какво направи Чанович. Каква реакция само? Това бе пък фаулът срещу Марк Клок, извършен от Никита Курзун. Много нарушения извършени от футболистите на Динамо Минск. Черно море обаче не се угъва. Буркан. Венков. Подаване към Симеон Райков, по-добре позициониран. И ще стигне първи до топката Сергей Панисевич. Идеята бе добра.
Бакарт, Венков. Изчисти Никита Корзун. Глеб Расаткин. Добре се намеси Тодор Паланков, а след това бе извършено нарушение срещу Михаил Венков. И когато навлезем в допълнителното време на първата част, което ще бъде в рамките на 3 минути, то ще започне с статично положение в полза на Черноморе в половината на Динамо Минск. Заради фала срещу Венков. Предугади намеренията на Михаил Венков и Ненат Адамович. А Адамович и Биков смениха местата си. Сега Адамович действа по десния фланг на халфовата линия. Биков е от другата страна. Никакъв шанс и за Адамович, и за Биков. Ако Черноморе не се чувства достатъчно добре в сърцето на защитата си, то Стефан Станчев и от другата страна Михаил Венков вършат прекрасно задълженията си по двата фланга. А за да могат те да правят това, имат нужда от подкрепа и я получават и от Марк Клок, и от Марчин Бурхард, и от Мехди Борабия. Много енергично представяне на тримата в центъра на халфовата линия на Черноморе. Те постоянно сменят позициите си в мига, в който единия се измори. Веднага някой от другите заема позицията му. Бижев! В наказателното поле Вилиан Бижев центрира към Симеон Райков. Много слабо обаче. И Александър Гутор улови топката. С овладяването си не се справи максимално на добро ниво Вилиан Бижев. Не си даде възможност да стреля след като овладя. Ъгъла стана на практика нулев. И още един фал срещу Симеон Райков, извършен от Роман Бегунов. Отдавна не съм гледал по време с толкова много фалове, извършени от един от двата отбора. А като санкция до момента рефера Тобиас Штилер е показал един единствен жълт картон, на получи го Максим Витус. Бечирай. Излезе пред Тодор Паланков и игра с топката. След това обаче Черноморе организира атака. Венков. Борабия. Фаул срещу Мехди Борабия. И от тази ситуация Мехди Борабия излезе с дивиден. Видях още веднъж положението. В интерес на истината не съм сигурен, че тук имаше нарушение. Няма обаче нищо против този фаул. При двете си възможности до сега от статични положения Симеон Райков неизменно стреляше. Какво ще избере сега? Отново шут, рикошет и ъглов удар. А вече се намираме на половината път, докато финализираме и четвъртата минута от добавеното време. Три бяха минималното постановено от германския рефер. А той ще остави и изпълнението на статичното положение, както е според наредбите на УЕФА. Не се спазват те максимално в тези си точки. Но ето, че тук Тобиас Штилер е прецизен и Симеон Райков центрира. Топката ще стигне до Мамуту Кулибали. Недостатъчно добро изчистване. И това е последният съдийски сигнал след повече от 49 минути игра през първото полувреме на двубоя от втория квалификационен кръг на Лига Европа. Черноморе води с 1-0.
срещу Динамо Минск. Единственото попадение до момента реализира Матиас Куриор в 11-та минута. И по този начин варненци могат да бъдат изключително доволни не само от представянето си, но и от наградата, която получиха за вдъхновената си продукция през първите 45 минути. Надяваме се на още от същото и през второто полувреме, въпреки че Динамо Минск имаше някои сериозни опасности пред вратата на Черно море. Пропусна ги Фатуша Бечирай и Черно море има преднина. Ще се видим след кратка рекламна пауза. Връщаме се обратно на стадион Лудогорец Арена в Разград за второто полувреме от първия двубой от втория квалификационен кръг на Лига Европа. След 45 минути игра Черно море води с 1-0 срещу беларуския Динамо Минск с единственото попадение до момента, реализирано от Матиас Куриор в 11-та минута. Прекрасно представяне от варненци преди почивката. Въпреки че това бяха дебютните 45 минути на Черно море за новия сезон, тимът изглеждаше много-много добре. А втората част започва с нарушение на капитана на гостите Сергей Палисевич срещу Мехди Бурабия. Безспорно ключовата фигура в състава на варненци, който обаче сега изпитва доста сериозна болка след влизането на Палисевич. Влизане, за което централният бранител на Динамо Минск получава второто официално предупреждение в тази среща. Секунди след като бе даден първия съдийски сигнал за втората част. Ситуацията изглежда изключително обещаваща за левия крак на Симеон Райков. Всъщност така както завърши първото полувреме, така започна и второто, с възможност за Симеон Райков да тества рефлекса на Александър Гутор от статично положение. Не му се получаваше преди почивката при опитите на Симеон Райков от дистанция. Да видим дали сега няма да бъде по-различно. Мехди Бурабия вече е на крака и след секунди отново ще се завърне. На терена няма промени в двата състава. Ще ви ги съобщя. Те из 22-ма, които започнаха, продължават и сега, разбира се, след изпълнението на Симеон Райков. Стана от 4-ма. Изстрел на Райков. Отново топката рикошира в футболист на Динамо Минск. Опит на Стефан Станчев да върне отново напрежението вътре в наказателното поле на Динамо Минск. Само тъч обаче за Черно море. Бурабия. Всъщност това е Стефан Станчев. О, каква възможност тук за Матиас Куриор. Великолепно изпълнение от Куриор. За съжаление обаче, топката премина от грешната страна на градата. Великолепен изстрел от въздуха, акробатично изпълнение на футболиста от Мартиника. Прекрасен кадър. Станчев опита да комбинира с Марк Клоп. Топката обаче стигна до ума, но тук Колибали. Александър Чанович е на вратата на Черно море с 40 номер. Пред него защита от ляво. Капитанът Михаил Венков с 4-ти. В центъра с 6 Мамуту Колибали. И с номер 84 Тодор Паланков. От дясно с 5-ти номер действа Стефан Станчев от дясно на дефензивната линия на варненци. Трима вътрешни полузащитници. Нарушение срещу Матиас Куриор отново. Този път извършено от Умаро Бангура, за което и вторият централен бранител на Динамо Минск получава жълт картон. Това е добра новина за Черно море, просто защото сега в защита беларусите трябва да бъдат много по-внимателни. Става въпрос за футболистите, които са в центъра на защитата.
Симеон Райков ще изпълни. Той с 13 номер отляво на халфовата линия от другата страна. С 19-та Матиас Куриор в центъра с 10-та Марк Клок. С 18-та Марчин Бункарти с номер 1, номер 21, простете, Мезди Боравия. На върха на такта е с 20-ти номер Вилиан Бижев. Центриране на Симеон Райков. Справи се Палисевич. Капитана на Динамо Минск. Александър Гутор е на вратата на Динамо с 30 номер. Палисевич с 6 и Умаро Бангура с 17 са в центъра на защитата. Отляво е с 3 номер Максим Витус. А с 20 бе отдясно действа Роман Бегунов. Двойка вътрешни полузащитници в лицето на 77 номер Артур Ядигарян и с 18 Никита Курзун. На двата фланга са отляво с 88 на Ненат Адамович. А от другата страна е Артем Биков с 7 номер. И в предни позиции двама футболисти с 8 номер Глеб Расаткин и с номер 21 звездата на Динамо Минск. Фатус Бечирай. Трябва да кажем, че преди почивката пред Бечирай се откриха две великолепни възможности. Първата от тях дойде при резултат 0-0. Тогава изстрелът му рикошира в тялото на вратаря на Черно море и топката премина много близо до лявата града на вратата, защитавана от Александър Чанович. Фаул срещу Симеон Райков, извършен от Ненат Адамович. Втората възможност, която се откри пред Фатус Бечирай, бе несравнимо по-чиста. Той се озова абсолютно сам срещу Александър Чанович. Сръбският вратар на Черно море обаче прояви фантастичен рефлекс и успя да парира изстрела. Не бе напуснал почему тук топката. Пределите на наказателното поле сбърка обаче Бангура. Центриране към Вилиан Бижев. Удар с глава на Бижев направи достатъчно. Бегунов, за да наруши баланса на Бижев и той да не може да отправи чист изстрел към вратата. Много хубаво бе подаването на Мехди Боравия. В момента изглежда така сякаш Мехди Боравия просто не може да сбърка на терена Паланков. И понеже до сега ви говорих за Фатуш вечера и за неговите пропуски, това е Вук Рашович, наставника на Динамо Минск. Фатуш Бечирай бе част от тима на Динамо Загреб, който влезе в груповата фаза на Шампионската лига през сезон 2011-2012. В 2011-та той успя да се разпише не къде да е, а на Сантьяго Бернабеу. Да, Динамо загуби с 2-6. Но тогава Фатуш Бечирай вкара на Реал Мадрид, когато си отбелязвал гол на кралския клуб и то на неговия стадион в дома му Сантьяго Бернабеу. До това няма как да не говори за огромна класа. Адамович. Затова беше много опасна. И бе много добре, че Адамович задържа прекалено дълго топката и в крайна сметка сбърка. Сега обаче Черно море атакува чрез Михаил Венков и той е спрян от Роман Бегунов. Този път е нещо по-различно. Венков комбинира с Куриор. Вместо да прати топката, както бяхме свикнали, директно в наказателното поле. Добре е, че Бечирай нямаше как да съхрани топката в игра. Защото Куликани бе далеч зад него. Това всъщност е Артем Биков. Центриране в наказателното поле.
наказателното поле. Симеон Райков изчисти с глава и Едигарян. Глеб Расаткин. Срещу него е Стефан Станчев. Удар от вратата е решението на главния съдия на двобоя, германецът Тобиас Штилер. Защита на Стефан Станчев. Ето тук той избута Расаткин, така че нападателя загуби контрола върху топката и в същото време да не бъде отсъдено нарушение в полза на Динамо. Великолепна техника от Мехди Борабия, преодоля двама, задържа. Сега отново е срещу дори трима футболисти и тук Мехди Борабия най-сетне без приян. Когато Мехди Борабия е в подобна форма и играе с подобно самочувствие, Черно море просто няма как да загуби битката в средата на терена. Тази среща. Много настояват през центъра на гостите. Бечирай. Сега се зад гърба на Клок и Стефан Станчев не успя да се намеси. Адамович. Изстрел на Адамович, след като Станчев бе преодолян на малко бяха. Тези ситуации преди почивката, в които Адамович успяваше да се покаже като по-добър срещу Стефан Станчев. За това и Черно море не изглеждаше като да се пропука по фланговете. Там отколко идваха проблемите. Това бе центъра на защита. Кои са резервните футболисти на разположение на Никола Спасов и Вукрачо Чучовиц съответно? Резервен вратар за Черно море Георги Китанов, Дани Георгиев, Стенио Дос Сантош, Живко Петков, Хуан Мануел Варея, Пауло Жино и Андреас Васев. Никола Спасов подготвя първата си промяна в двобоя. Хуан Мануел Варея, 29-годишният аржентинец, едно от новите лица в състава на Черно море ще се появи в игра на мястото на Вилиан Бижев. Той по презумпция е офанзивен полузащитник, но съвсем спокойно и доста често изпълнявал ролята и на централен нападател. Именно това очаквам да се случи, така той да застане на върха на атаката вместо Вилиан Бижев. Райков и още един тъж в полза на Черно море. Успяват да пренесат варненци действията в противниковата половина. Успяват и да задържат топката в достатъчно продължителни периоди. Ето го с номер 14, Хуан Мануел Варея. Изморил се явно Вилиан Бижев. Не успя да се разпише, но свърши много работа. И не остави лик спокойствие на Палиседич и на Умаро Бангура. Сега вместо него тук до края на срещата е Хуан Мануел Варея. Той започва кариерата си в Велес Сарсиота. През последните 6 години се подвизаваше в Европа. Играл е за Широки Брег, Раван Баку и Железничар Сараево. От него се очаква да замени напусналите Георги Божилов и Себастиан Ернандес. Също не е ясно Себастиан Ернандес къде ще продължи кариерата си. Георги Божилов пък вече е част от другия ни участник в Лига Европа. Беро е трети от Падна. След час игра в Стара Загора пък Беро и Брьонби продължават сблъска помежду си при нулево равенство.
двобой, който може да наблюдавате в ефира на Диема Спорт HD. Бангура. Изключително на точно подаване на Умаро Бангура. Съвсем не стана ясно какво се опитва да направи Умаро Бангура. Тук това обаче, което ще се случи след броени секунди, е много-много любопитно, защото на резервната скамейка на Динамо Минск е бившият футболист на ЦСКА Шигозо Удоджи. Офанзивният футболист премина през армейците и бе част от ЦСКА в периода между 2007 и 2009 година. Това ще бъде удар от вратата, след като Марчин Гуркар докосна последен топката. Той е и с български паспорт, който тогава получи. Има и един матч за младежки национален отбор на България. Вкара два гола в него при контролата, при победата с 4-1 в контролата срещу Гърция. Впоследствие се оказа обаче, че няма право да играе за България, въпреки паспорта си. И може да бъде част единствено от националния отбор на Нигерия. Доста интересна е прическата на Удоджи. Митко Атанасов Георгиев, така е българското име на Удоджи. Той е и шампион с ЦСКА през 2008 година. Поредна великолепна намеса на Александър Чанович междувременно. Напусна той гол линията си, много добре проследи тази атака на гостите и успя да стигне първи до топката. Измина час игра и на Лудогорец Арена в Разград. Черно море продължава да води с 1-0 с гола на Матиас Куриор в 11-та минута. А Максим Витус връща към своя вратар Александър Гутор. Динамо е в серия от 5 поредни победи в местното първенство. А още по-впечатляващото е, че тимът от Минск съхрани 4 сухи мрежи в този период. Ето толкова добра форма е формата на Динамо Минск. Сега обаче Черно море е не само равностоен на моменти. Черно море надиграва отбор от Беларус. Клоп. Мейди Борабия. Спокойство, не си само Борабия в центъра на терена. Представянето и на Марк Клок е много изчистено. Още една добра изява на Борабия. Не сполучи обаче с подаването. Сергей Игнатович е резервен вратар на Динамо Минск. Игор Воронков, Александро Йонут, Владимир Карицко, Сергей Кунцевой и Ярослав Яроцки са другите играчи на резервната скамейка, които са на разположение на Вукрашович. Вярвам, малцин от тях са познати на широката общественост. Голфудър в полза на Динамо Минск. Приятно в наказателното поле, което не представляваше абсолютно никакъв проблем за Александър Чанович. Бенков. Бангура. Тази атака сега не е на мястото си и Семьон Райков, и Хуан Мануел Варея, както и Матиас Куриор, могат да измислят нещо интересно. Все пак любов удар след опита за центриране на Семьон Райков. Тимът от Минск до момента ни показа, че съвсем не се чувства комфортно. И отразяването на тези статични положения на центрирането в наказателното поле. Гола дойде по подобен начин, топката обаче бе пратена в наказателното поле след странично хвърляне. Центриране на Райков. Отново ще има възможност да стори същото той. Ето го подаването. Бангура изчисти. А след това Глеб Расаткин прати топката чак до Александър Чанович. От това има нужда Черно море, от тотално себераздаване и от частица късмет, която имаше при положението, при което Бечерай пропусна сам срещу Александър Чанович. Но при тази ситуация си мисля, че по-скоро трябва да
акцентираме върху намесата на Чанович. Намеса, която е достойна да спечели двубой. Клок. Райков. Прекрасна техника от Симеон Райков. Изстрел. И спасяване на Александър Гутор от всяка една позиция около наказателното поле, дали от ляво или от дясно, Симеон Райков пробва да стреля. И тук топката щеше да попадне в вратата на Динамо Минск за втори път, ако не внимаваше Александър Гутор. Той обаче бе на мястото си. Много силен удар на Симеон Райков. Пак той центрира. Недостатъчно убедителна намеса на Гутор. Върна топката в наказателното поле Симеон Райков. Тя обаче буквално удари Хуан Мануел Вареа. Венков към Райков. На върха на атаката сега е Матиас Куриор. Подаването бе към Борабия, но бе пресечено. А след това Куриор извърши нарушение. Добра намеса на Максим Витус. Фаулът срещу Умаро Бангура. Стенио Дос Сантос пък е готов да се появи в игра за Черно море. И това ще се случи след съвсем малко. Един от тройката вътрешни полузащитници ще напусне терена. Става въпрос за Марчин Бурхард. По-малко от 25 минути до края на редовните 90 на тази среща. Черноморе трябва да издържи и да не допусне гол във вратата си. Това ще бъде перфектният развой. Всъщност перфектният ще бъде, ако Черноморе отбележи по нощта едно попадение. Венков. Центриране на Михаил Венков. Не успя да отклони топката Марчин Бурхард. И той се поизмори. Гле Прасаткин пресираше, има Мату Кулибали и помогна му Тодор Паланков, а Александър Чанович изчисти. Но за сега да бе Матиас Куриор, не понече да играе с топката, тя стига до Ненат Адамович. И още една много-много добра намеса на Стефан Станчев срещу Ненат Адамович. Максим Витус, Бангура. Паланков изпревари Бечирай. Доста по-тих е Фатуш Бечирай след почивката. В сравнение с това, което ни показваше през първото полувреме. Никакви шансове за него. Ето го мига, в който Марчин Бурхард ще напусне играта. Почти 3 четвърти от този двубой успя да изиграе той. Последната остава за Стенио Дос Сантош. Лист от Капе Верде. От Кабо Верде, всъщност. Бангура. И 11-те от Черно море в собствената си половина. Удоджи. Комбинира с Адамович. Първоначално Адамович бе спрян, след това възможност за центриране на Биков. Изстрел с глава на Бечирай. Бе умекотен този удар. И Александър Чанович просто лови топката. Много, много по-близо стоят вече централните бранители на Черно море до Фатуш Бечирай. Този път Паланков бе човекът, който направи достатъчно, за да не може Бечирай да стреля опасно. Борабия. Центриране в наказателното поле на Матиас Куриор, Марк Клок. Изстрел на Стенио над вратата. Много добро впечатление направи Хуан Мануел Вареа по време на периода си, преди да се прецени той да бъде привлечен в Черно море. Какви впечатления са с изявите си, остави той. Обещах да ви разкажа за това, което се случи по време на представянето на Черно море
в двубоя срещу Локомотив Горна Оряховица. Нека да видим обаче първо атаката на Динамо Минска. Бечирай помогна Марк Клоп на Стефан Станчев. Не е достатъчно силен физически просто Стефан Станчев, за да се противопостави на Бечирай. Стенио. Симеон Райков. Нарушение срещу Никита Курзун и първи жълт картон в ущърп на Черно море. Марк Клок го получи за това, което стори срещу Никита Курзун. Андреас Васев ще бъде третата и последна промяна, която ще направи Никола Спасов. Ще видим кой ще бъде футболиста, който ще напусне терена. Биков. Грешно подаване на Биков. Пресечено от Стефан Станчев. Куриор. Биков. Или Бикал. Както се произнася името му на беларуски. Борисе Варея не успя обаче да стигне до топката. Кулибали сбърка. Това изглежда много-много опасно. Центриране в наказателното поле на Глеб Расаткин. Тодор Паланков отново много добре пласиран. В последната контрола на Черно море срещу Локомотив Горна Оряховица тя бе прекратена в 36-та минута при резултат 1 на 0. Тогава рефера изгони Иво Харизанов от Локомотив Горна Оряховица за нарушение срещу Марк Клока. При излизането си от терена футболиста на тим от Горна Оряховица отправи нецензурни реплики към феновете. Стигна се до саморазправа заради липсата на полиция. Двубоя бе прекратена. Иначе малко по-рано Бакари получи много тежки контузия. Възможност от това един на един. Много сериозна грешка в сърцето на защитата на Черно море. Бе оставен абсолютно непокрит Сергей Палисевич. И целият труд на Черно море до тук в тези вече повече от 71 минути отиде по дяволите. Мехди Борабия. След всичко хубаво пък, което Мехди Борабия направи, той носи огромна вина за изравнителното попадение. Много трудно бе и на Александър Чанович да се намеси. Матиас Куриор напусна. Вместо него в игра се появи Андреас Васев. Вредите обаче вече са нанесени. Динамо изравни срещу Черно море. И то, без да показва, че има и ясна идея как да го направи. Статично положение. И защитата на Черно море се пропука. Много сериозна грешка. Интересното е, че и двете попадения, които бяха допуснати от българските отбори на този стадион в последните три дни, това е отбелязано от Милсами срещу Водогорец и сега попадението на Динамо във вратата на Черно море. Дойдоха след центриране от тъглов удар и фрапиращи грешки в защита. Просто нямаха право варненци да оставят по този начин непокрита централния бранител на Динамо и то... При положение, че неизменно центриранията от ъглов удар бяха пращани към Сергей Палисевич. И сега положението на варненци е много, много по-тежко, отколкото беше само преди няколко минути. Тогава всичко изглеждаше наред за Черно море. Сега Динамо стигна до своя гол на чуж терен. Нещо, което носи допълнителна тежест в добавка към това, че и резултата е изравнен. Изразих съмненията си относно физическото състояние на футболиста на Черно море и си мисля, че
натрупалата се умора от тези вече повече от 70 минути. Също изигра роля тук. Още една грешка, този път на Тодор Паланков. Много бързо трябва да се прегрупират варненци. Курзун, Сприяне, Биков, Удоджи. Много, много по-подготвени изглеждат футболистите на Динамо Минск. Разликата в движението по терена на играчите на Черно море в сравнение с това, което те ни показваха през първото по време, изобщо дори до 60-та минута, е коренна. Борабия. Безспорно играчът на мача до 70-та минута и в същото време големият грешник за Черно море. Той трябваше да се грижи за Палисевич. Ъгъл в удар. Удоджи е играл последен с топката. Все пак достатъчно време, повече от четвърт час до края на този матч. Владимир Карицко ще се появи в игра за гостите на мястото на Ненат Адамович. Но това ще се случи след малко. Преди това центриране в наказателното поле. Отново буксира Гутор. И още едно центриране. Пак е гол в удар. Роман Бегунов. Бе взел по-добра позиция в сравнение с Мамуту Кулибали. Първият случай в последните 7-8 минути, в който Черно море се задържа за повече от 30 на секунди в половината на Динамо Минск. Дано това е добър знак. Много здрави, много снажни са футболистите на гостите. Коригираха и класирането си при тези статични положения. Нарушение на Мехди Борабия. Срещу голмайстора за Динамо Минск Сергей Палисевич. Владимир Карицко. Сега ще замени Ненат Адамович. Бечирай. Кулибали с глава право на крака на Удоджи. Курзун. Преди това имаше нарушение от Марк Клок, който има жълт картон. Именно за това се извини толкова настойчиво на Тобиас Штилер. Без допълнителна санкция за Марк Клок, което е великолепно. Удоджи. Имало е засада при паса към Удоджи. Той е бил зад последния футболист от отбраната на Черно море. Борабия. И той не е чак толкова активен напоследък. Не иска толкова настойчиво топката. Сега я получи. И се освободи веднага от нея с грешно подаване, пресечено от Биков. Клоп. Стефан Станчев. Райков. Симеон Райков застана отдясно на фланга. Отляво пък отиде Андреас Васев, 24-годишният футболист. Още едно от новите лица в варненския клуб. Преминал през спортист Своги Септември Симитли. До момента с мачове единствено на ниво Б група. Нарушение на Кулибали. В
79-та минутата. Срещу Владимир Карицко, който съвсем преди малко се появи на терена. В 80-та минута Берой и Брьомби все още играят при резултат 0 на 0. Проблеми за Марк Клок. Именно заради невъзможността Марк Клок да продължи играта поне временно. Тя е спряна. Изправи се той. Дори и по лицата на играчите на Черноморе е изписана умората. Много твърдо влизане на Марк Клок. Той обаче бе играчът, който пострада в крайна сметка. Трябва да продължи Клок, защото Никола Спасов изчерпа и трите си позволени промени. А Артем Биков се центрира. Засилено присъствие в синьо в наказателното поле на Черноморе. Чанович буксира. Ото трябва да има фаул срещу него. И има. Много, много лесно от гледна точка на Черноморе. Тима допусна изравняването в резултата. Доста по-приемливо щеше да бъде. Най-вече от психологическа гледна точка. Ако Динамо Минска бе възстановил равенството след нещо добре измислено, нещо с което Черноморе не успява да се справи, но точно след центриране от ъгъл в удар, при положение, че до момента по никакъв начин варненци не бяха застрашавани и се справяха толкова добре при тези статични положения, остава горчив вкус. А и от друга страна, просто защото това попадение е изключително, изключително важно за крайния изход на това противоборство. Клок. Станчев. Подаване към Васев. Върна се Симеон Райков отляво. Сега от дясно е Андреас Васев. Той вече на 24 години, роден през 1991. Траян Траянов и Богдан Атанасов са тези от новите футболисти в състава на Черноморе, които не сме видели. И двамата са извън групата на варненци за тази среща. Иначе напусналите са Петър Златинов, Кирил Котев, Георги Божилов, Иван Коконов, Себастиан Ернандес, Слави Сталев, Тони Стоичков и Живко Атанасов. Още един футболист не сме видяли. Пауло Жиньо. 30-годишния португалски централен бранител. Той ще си остане на резервната скамейка. Паланков. Васев. Стенио. Михаил Венков. И той може да опита изстрел от дистанция. Прави го. Добро изпълнение, не достатъчно добро обаче. Изморени са варници. И определено личи. Стенио. Симеон Райков.
Още едно доста опортунистично изпълнение от Симеон Райков. Корзун и Карицко се пребориха за топката. А след това добра техника от Роман Бегунов. Пас за Карицко. Той бе пресечен. Бенков. Двама преследват топката. И Мехди Борабия и Варея. Нито един обаче не успя да притесни достатъчно Александър Гутор. Последна смяна се подготви в състава на гостите. Игор Воронков ще се появи в игра на мястото на Глеб Расадкин. Съвсем не впечатли 20 годишния нападател. Паланков. Станчев. Борабия. Васев. Станчев. Марк Клоп. Станчев към Тодор Паланков. Кулибали. Венков. Стенио Дос Сантош. Стефан Станчев, Тодор Паланков. Задържат топката варненци. Не напредват обаче по терена. Васев. Стефан Станчев. Марк Клоп. По-малко от 5 минути до края на редовните 90. Стенио. Отново холандеца Клоп. Мехди Борабия бе изблъскан. Играта обаче продължи. А тъчът ще бъде в полза на Динамо Минск. Потвърждение за смяната на Глеб Расадкин и включението в игра на Игор Воронков. Предстои да видим къде ще застане Воронков. Непосредствено пред защитата най-вероятно. Точно така. Доста по-дефанзивно ще изглежда Динамо Минск в заключителните минути на двубоя. Само с Фатуш Бечирай на върха на атаката. С още един играч обаче. В халфовата линия. А, лоши новини идват и от Стара Загора. В 85-та минута Албрехтсен бележи за Брюнби срещу Берое. Там резултата е 0-1. Подаване към Удоджи. Той игра с глава. И насочвайки се към заключителните минути на този двубой, мисля, ще да обобщим поне частично това, което видяхме до момента на Лудогорец Арена. Хайде обаче да го направим след тази атака на Динамо Минск. Чудесно, Стенио се намеси. Черноморец е добре през първото полувреме. Всъщност Черноморец гледаше много добре през първото полувреме. Успяваше да се справя с набезите на Динамо Минск по фланговете. Проблемите идваха в центъра на защитата. Васев сега. Изстрел след това на Стенио. Михаил Венков. Нарушение срещу Михаил Венков. Това е обещаваща ситуация за Черно море.
Варници дадоха яростен отпор в средата на терена на Динамо Минск. През второто полувреме обаче, след като премина част от началото на матча, просто по-добрата подготовка, по-добрата кондиция на Динамо, като че ли започна да взима превес. И въпреки това, в никакъв случай не можем да кажем, че в последния половин час беларусите са имали кой знае какво предимство. Всъщност дори напротив, двубоят бе напълно равностоен. Центриране, което обаче не доведе до опасност пред Александър Гутор. Много, много лесно Черно море загуби предината си. Това дори и в психологически аспект няма как да не се отрази, просто защото самите футболисти много трудно могат да престанат да мислят за факта, че сега играят при резултат 1-1, а не водят с 1-0, което би било една перфектна изходна позиция преди ответният двубой след седмица. Много позитиви обаче в представянето на варненци, много неща, върху които Никола Спасов може да се облегне и да надгради при работата си с тези футболисти в този 7-дневен период преди реванша в Минск. Фланговете са постоянно опасност за противника заради активните действия на Симеон Райков и на Матиас Куриор. Вилиан Бижев бе непримирим в предни позиции. И веднага отново на преден план излиза големият проблем, а именно недостатъчната подготовка на тима. Защото когато силите са толкова изравнени, аз смея да твърдя, че Черно море и Динамо Минск са доста подобни по класа съперници. Решаваща е именно подготовката на двата отбора. 4 са допълнителните минути, в които вече навлязохме. При резултат 1-1. Станчев върна към Чанович. Удоджи към Биков. Свободна роля е получил Удоджи. Той се наслаждава на нея, откак се появи на терена. Биков вече отляво, докато от другата страна е Владимир Карицко. Вито се спревари Боравия. Още един момент, в който си пролича умората. Да, много говорим за нея, но струва ми се, че в това противоборство, за този резултат, много, много голяма роля играе на Митя. Просто времето бе прекалено малко пред Черно море, за да се подготви максимално добре. Контролите, които изиграха варненци, също не бяха чак толкова много на брой. И всичко това дава отражение, особено след почивката. Бангури изчисти. Измина половината от допълнителното време. От минималното. Марк Клок се подхлъзна от Доджи към Бечирай. Топката излезе в странично хвърляне в полза на Черно море. Със сигурност домакините не са доволни от този резултат. Малко обаче могат да направят, за да го променят. Просто защото нямат физическата възможност. Пас към Басев. Той игра с глава. Много далеч обаче остана от стопката Хуан Мануел Варея. Той пък не допринесе с много за каузата на Черно море, от как се появи на терена, заменяйки Бижев. Но и опциите в предни позиции не са чак толкова много. На резервата скамейка остана Живко Петков. Варея обаче е несравнимо по-техничния от двамата футболисти, като че ли на това се надяваше Никола Спасов, срещу не чак толкова бързите централни защитници на гостите.
Пенков игра с глава. Васев. Клок. Борабия. Още едно е точно подаване. Зачестиха грешките на Мехди Борабия в заключителния половин час от мача. След перфектното му представяне в първия час от двубоя. Последен съдийски сигнал на Тобиас Штилер. Черно море и Динамо Минск не излъчиха победител в първият двубой от втория квалификационен кръг на Лига Европа. Крайният резултат от Лудогорец Арена в Разград е 1-1. Матиас Куриор откри резултата в 11-та минута, в 72-та обаче. Сергей Палисевич възстанови равенството. Много тежка ще бъде задачата на Черно море в столицата на Беларус. Не обаче и невъзможна. Варненци показаха това с представянето си през първите 90 минути на това противоборство. Със сигурност обаче ще трябва да бъде използвано максимално добре времето. Този едноседмичен период, за да могат футболистите на Варненци да изглеждат доста по-добре, най-вече физически, защото технически тимът стоеше много добре, бе достатъчно агресивен и направи наистина много-много хубави неща в тази среща. Продължавам да твърдя, че позитивите са много-много повече от негативите след това представяне срещу един изключително класен съперник в лицето на Динамо Минск. За мен бе истинско удоволствие да коментирам тази среща. Оставям ви в ръцете на водещия на коментарното ни студио Деян Веселинов, както и на нашия репортер на писта Владимир Иванов, който пък ще опита да събере най-интересните мнения след края на този двобой. От мен до скоро!